Приятели, днес ми пристигна пратката от Shein. Разбира се. Бях направила едно съобщение към YouTube моите последователи, че ще отварям днес пратка от Shein. И си спазвам обещанието. Току-що пристигна, току-що е взех от куриера. И отваряме. Имам неща вътре за мене, брат ми, баба и не знам, мисля, че и за мама имаше нещо. Да, и за мама има неща. Само тати нищо не искаш да си поръча. Така, ще започна с набрат ми нещата, защото те... Така. Те са ето такива Майнкрафт купчета. Той много искаше да са с кутийка. Аз само ще ги отворя, нали, да им фърля един поглед дали са окей, нали. Както ще ви ги покажа. Защото бяха писали, нали, че за тези купчета, че доста са били хубави. И сега искам да ги видя, нали. Понеже аз ги поръчвам. Аз ги избрах. Защото ми изглеждаха най-качествени. Сега няма да мога да го откупчея. Ще пробвам да го скъсам. Само да не скъсам кутийката, че той брат ще се разплаче. Не далеко, ще го оставя това за накрая да го отворим и да го видим. Така. Това е моето едно нещо, което много го чаках и не знам, май няма да ме стане. Това е пръстенче с моята зодия, много не се вижда. Чек се да го пробваме. Не, много ми е голямо. Иначе много е красиво, но ми е супер голямо. И не знам къде ще си го слагам да го нося. Изключително е нежно, сега ще го покажа. С моята зодия. Моята зодия е Дева и аз си поръчах с Дева. От размерите имаше само десятка. И аз си поръчах десятка. Тук даже пише Scissor 10, нали, 10. Да се надяваме да ми стане скоро. Така. Не знам, някак си ма кара да отворя купчетата на брат ми. Искам да ги отворя. Добре, ще се опитам да ги отворя. Защото мисля, че на повечето хора им станало интересно. Ето, отворя ги. Уау! Доста са яки. Малко така странно започват. Аз само исках да ги поръчам да видя дали... Окей, залепват. Да, супер са. Той сега малко ги разместих. Вероятно ще каже, някой ги е отварял. Той много се радваше за тези купчета, защото неговия най-добър приятел има и такива купчета. И брат ми видя от него и реши, че и той иска да има купчета. Много хубаво захващат, перфектни са. Много са лични. И на мен ми харесва това, че са с кутийка, защото бях гледала, че на другия вид, който брат ми си избра, беше, разбира се, без такова. Това е за баба. Те са едни като чиксо се едно. Просто искаш такова. Ето, не искам да го пакувам. А следващото нещо обаче не знам какво е. И дали е на баба или не знам. Сега ще го отворя само и така леко да видя. То е в труба опаковано, както може да се вижда.
това е на баба чантата. Не искам да я показвам. Но обикновена чанта с дръжки като обикновена чантичка. Тя искаше май да е с нея. Тя някакъв искаш да ходи при нас вали. Така. Това нещо искам. Което обаче не знам. Не знам какво е това това нещо. Черпогашник. Да, това е черпогашник. Цветът е някакси като бордо. Само, че по-кафеникъв бордо. Не мога да преценя цвят. Също тук ще го кажа, ако го пише. Не пише цвят. Така, следващото нещо е... Разбира се, за мене. Поръчах си такава каишка. Понеже много ми харесва. Си поръчах каишка. Имам още едно нещо, което е вътре. Сега само ще отворя, за да я видя. Искам да си я сложа. Свалям се часовника, за да си я сложа. Също ще махна и протектора, понеже не мога да я сложа като е с протектора, защото каишките много трудно се махат оригиналните. Така. Тръгна да ми иска парола. Така. От Мимито ги знам тези каишки. Тя има такива същите. Нейните са малко по-различен цвят, така мисля. Това нещо го, разбира се, го знам от Мимито. Добре. Обърках позициите им. Сега искам да го сложа, нали, да ви покажа как седи. Защото искам. Не знам. Едната малко трудничко се маха. Така. Ще го спра за малко на пауза. Рамених ги и ги сложих. Сега ще ги пробваме. Много не знам как се слага тази каишка. Малко е трудно. Ето така. И си пъхаш ръката. Сложно, защото аз съм свикнала с другата каишка. Това е твърде стегнато. По-различно от моята каишка, защото моята на третата дупка ми е супер, обаче тук ми е на третата дупка стегнато. И отпускам, разбира се. Каишката е супер нежна и наистина много ми харесва. Погледнете я. Съвсем да сложа протекторчето. Ето я. С протекторчето. Каишката е супер хубава. Мама ми звъни. Сега ще спра на пауза и ще дигна.